Какво успяхте да свършите през 2017 година? Ами, през 2017 година мисля, че се свършиха доста неща. Те са забележими, видими от хората. Това, което си поставихме като задачи в проекто бюджета е изпълнен почти на 100% и в реални действия. Значи, в момента имаме ремонтни дейности на горни бани. Много хора от общината и от цялата околия очакват с нетърпение да се реновират баните. Те са за обществено ползване от всички хора, които се знаят с техните полезни действия. Много от нещата започнали сме много рано. Първото нещо, което направихме, това е административната сграда на Никополис Днестум, която не беше довършена. Измазахме, оттам направихме ремонт на дерето, корекция на дерето, което води към Чинаре в село Гърмен. Много ВИК направихме по селата. Значи, в Дебрен имаме една основна канализация, която е довършихме тази година. Тя беше започната от миналата година. Тази година остатъка, който беше останал, половината от канализацията, бе довършена. Друг колектор в Дъбница също направихме. И по всички населени места, където се налага поставяне на асфалт, полагане на асфалт или пък на бетон, всичко беше подменено, водопровод, канал, където е необходимо. В Дебрен направихме един много красив зелен кът покрай Чинаря, който в момента събира всички хора за отдих. Мисля, че това лято, което предстои да дойде, ще се радват много хора на хубавите сянки и на красивия кът. Имаме много реализирани неща в училищата по населени места. Ние подпомогнахме и направата на ограда в село Дебрен също. Възникваха и много допълнителни неща, които мисля, че се справихме и към момента. Всичко е на приключване на финала. Кои бяха най-важните проекти, с които се гордеете? Първият проект, това е за лични асистенти, който продължава до февруари месец 2018 година. Вторият проект, това е проект за топъл обяд. Значи в момента се изхранват 70 души с топъл обяд. Другите два проекта, това са единия от проектите България-Македония, трансграничен проект. Другия проект, който беше спечелен от община Гърмен, това е по трансгранично сътрудничество България-Гърция. Там има също заложени много хубави неща. Ще бъдат ремонтирани, реновирани мирата в Огняновски минерални бани. Какво стана недовършено в общината? Имаме, може би, подготовка на проекти, които предстоят за новия прием. Очакваме отново да се отворят програмите. Вие знаете, че участваме съвместно с общините Гоцеделчев, Хаджитимово и Гърмен в МИК също. Там очакваме прием, подготвяме се за проектите. Винаги има нещо, което да се довърши.